А поиская момче отдалече, я на нече далеко да иде, я ну братя ти он проговара. Иди, яно, иди, мила сестро, нис моя, но деве души братя. А в година да поед, нужда дойдем, то вас аци 9 годин време. А то вас аци послушай ги, Яна, зажени се. Па си пойде с момче надалеко. Кае Яна из двор излезла, та улезла тая царна чума, та изтрила 9 души братя. Чека Яна година и друга, а при Яна никой не доходи. Пищи, Яна, до небо се чуе. Клети да сте, мои мили братя, шо ме мене далеко жени сте. От подземя гласец се дочул. Вала Боже, вала мили Боже, дървен ковчег на коня стори ми, та да идем сестра да си видим. Богу се жално на жало, дървен ковчег на коня сториле, па е яхнал най-страдия братец, па е тръгнал сестра да си види. Отдалеко Яна га видела, па се она до брат приближила. Брале, мили брале, на брат рука те ливала. Защо ти, брате, рука на земя мерише? Вала, Яно, вала, мила сестро, 9 годин 9 къщи правим, за това си, Яно, на земя меришем.